Thank you.
Centro Parto, Johnny Stoikov, Trompet Triunfo, Mishi Yosifov, Trompet, Mirko Lorek, Sopran Saxofon. И позелено не на последно място, авторът на тази изключително джазова идея и автора на това прекрасно соло на Ала Мел Луис, Владислав Боби Петров. И преди да... Благодаря ви. И преди да преминем към следващото видео, просто ще споделя това, което в момента е в главата ми. С оркестъра свирим вече не малко време като период, но уверявам ви, днескашното ни свиране, на което вие сте свидетели, ми се струва, че е най-ниското и най-доброто. Това